И така, настъпи най-тържествения момент. Младото семейство, да видиме. И така, нахрани ги с хляб, мед и сол. Защото, скъпи младоженци, знаете колко е солен живота? Да бъде сладък живота на младото семейство! Аплодисменти, моля! Викарянки, дома ще Янкеле Стахо, Янкеле викни снахо, та запе. С нощната песен те топя. На моите гости търговци. Благодарим. И така с първия брачен танц искаме да поздравим. Така, скъпи колеги, тъй че извинявам се много, малко прибързо направих нещата. Благодаря на майката и съкървите двете, дето прехраните с малото семейство. Сега ще направим една демонстрация. Булката изете насам, малко насам, камерата. Ще шупят питката, да видим кой ще командва в семейството. Аде, амичай, опривадете вас. Мил, мил, горе сега, а че от танка, а? Айрве, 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 ефендим. Дръж сега там, дръж. По-напред, по-нагоре, по-нагоре. Нещо динамично оркестъра, дискотечно. Там, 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 там. Чакай, на три. Дай оркестъра, динамично. Чакай, бе, ей, Осман. Чакай, айде. Чакай, стоп, стоп, стоп. Стоп. Сега, дай да видим. Дами и господа, вижте сега как стоят нещата. Джамайка. Булката ще командува в семейството. Биржан ще донесе парите. Хайде, вземете това нещо сега. Че хозар, да не сма, направо. Многото има тук. На него, не, да, точно така може. Малко се объркаха нещата, ама няма нищо. Отзад напред направихме. Вие сте от Софието. Щата Тексас ли? Сините камани Лондон. Булката ще командва, обаче то си докара парите, значи, демеки. Сега, момент, едно салфетка ми дайте. Момчета, дай да го караме как си трябва, бе, не дей да бързайте, бе. Давайте шампанското. Има ли, няма ли? Айде, вакала, момъчо. Вие до сега играхте, играхте, играхте. Къде е шампанското? Няма ли шампанско? Айде, вакалам мъжа. Вие направо карате болоса по асфалта, вървя се, Роси Кирилова. Роси Кирилова. Много тръгнахме така безвъзмезно, безвъзмезно тръгнахме. Камерите снимат, злага се пред европейците, тъй че life choice.
Шампанско имаме ли? Чакай ти да иде, бе, кръстниците, тъй, майка. Чакай, спокойно. Кръстника. Айде, брат. Кръстничката. Хайде, му се мен. Айде, един лек диамантен кичек, благо. Девятка. Айде. Окей. Благодаря, оркестъра. Така, децата настрани, болката, палежа, а фъчката ръсънка на тога. Полека, майка, да не отцапваш тога. Ако гръмни, близначета, бе. Ой, не е така, майка, не е така, не е така, не е така, не е така. Ей, почта се, не дей, бе, моце. Дай чашките, бе. Абе, кердам ми, хоша ми, хамочу. Ей, Кавазаки, чакайте, чакайте. Айде бе, и на вас, за кръстниците, за младоженците, за майката, бащата, няма ли? Елате насам, Охзея Керенамжан, децата, дечурлига, качи на ордан. Елате насам, ако обичате, булката, уху, булката, чемичай, карига, ха-а. Тамам да... Айде ми нещо дискотечно ще стане ли? Айде! Чак чук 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 чак чук чук чак чук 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 чак чук. Айде! Оркестъра! Уйде! Пиано! Идега! Бейджан! Дебреге, Чежун! Абе, циц, не ли би един избереге, чин! Махайте се от страна! Ха! Кръстосвайте си ръцете! Ана! Дадуно! Айде! Дай, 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 дай! Ти малко надолу! Обърнете се насам! Обърнете се насам! Едно! Две! Без да се обаждаш! Мочо! Абе! Арам! Костава! Едно! Полека фърлей! Две! Без да се обръщаш! Три! Айде! Айде! Фърлей, бе! Арам! И ще се гръмнаха, мамо му стара. Ама, не е се. Колкото парченца, толкова с момченца и с оркестъра напред. Айде бъклам, бе. Шпикера да прави една песен. На здраве няма ли да има? И на вас на здраве да има. Айде бъклам. Солено ли? Горчиво ли? Сладко ли? Сладко ли? Е, аз ще торта тогава, бе. Горчиво на малото семейство! Горчиво! Горчиво! Ой! А, това горчиво ли, бе, майка? Камерите снимат, бе, ни те е срам. Горчиво! Горчи! Не се вижда. Никой не е видял. Видяхте ли, бе? Горчиво! Камерите снимат! Горчиво! Ай, бе! Такъв си ти, такъв съм аз. Идете така, бе. А нема ли да беше рапес? Нека сега да бъде техния танц. Генин Олмучкин Дьорсон. Айде шпикера да пее напес. Айде. Шпикера да пее. Колеги, направете този микрофон. И така. Айде.
оркестъра. Деца, мъжка си майка, дори на твоите мразя, моля ти Господи, дай ми си ли ти. Моля ти Господи, ти ни помоги. Бога ти смени е, Самети чакара за неговата дъщеря, нека да бъдат живи и здрави. И най-вече сватовете, живи и здрави, Самети чакара. Богати смение, с богати души, богати смение. Имаме пари, моля те о небе, дай ми сили ти, моля те Господи, ти ни помоги. Богати смение, богати души, богати смение, ердич има пари. Хайде, ма семра, дай ми си ли ти, иначе ми то 50 точки залепи. Богати смение, с богати души, богати смение, ердич има пари, моля те Господи, дай ми си ли ти. Моля те, Господи, ти ни помоги. Отново специално за Назар, за Назар лично и категорично. Подра специално, само за Назар. За Айден специално, за Айден чакара. За Ая специално. Богати смение, с богати души, богати смение, чакара има пари, моля те о тебе, дай ми сили ти, моля те Господи, ти ни помоги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. За най-яките са Чакаралич, за фамилия Чакарови, лично и категорично. За Златко Баретата, поздравя сватовете. Живея само за тебе, Саваки и жена му специално. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, ще работя само за тебе. Няма сила, която това да промени. Ре минор от домакина за всички гости. Богат съм аз за жена, богат съм аз с деца. За моят приятел Метин Чакъра. Богат съм аз за неговия брат. С приятели, това е моята съдба. Благодаря, Кесара. За секунда стоп. Данко дарява 150 евро.
Продължаваме. И така. 200 лева. Ферди Полат специално. 50 евро от Сашка. 200 лева от Чарли семейството. Ловен чест, Тодо. 100 лева от Карфито. Солдиес. Айде. Веста лева. От Балти и неговото семейство. За най-красивите. За Георжан. 200 лева от братовчера. За Метин Чакара. 100 евро от Метин. От Метин Дребен специално. 100 евро Богат съм с моята съпруга и с моите деца. Богат съм аз. Айде, сомино. О, кас, бари аргю, мечавен ги му са стипени ги, ми минор, пускай ранжмета. Да. Поздравите са от младежинка специално. Пикаски на парки. Също така са Савко и Гюржан. Каски на бакира, ва суду калама, мама ми е брата е лама. Обарвали песо и сима, мечаме ги ми кака, рахатите живина. И каски на бакира, ва суду калама, мама ги е брата е лама. Обарвани песо и симан, мечане ги ми кака, рахатите живина. Кас сара клюм, кас ме бари аргю, кас ки му састи ме бедегю. Ака на кида, поде брешаве, мечаве си позимаве. Кас сара клюм, Каски парянгю, каски мон са стипе бедегю. Ака на кита, порем дешаве, дешаве си озимаве. Понеже Златко баретата тръгва за София в 6 без 10, има желание да се учите по-бързичко. Извинявайте на всички гости. Значи, нека да почне дарението, като стана 2 часа вече. Значи, Ферди, извинявай. Ахайон, ама нека си почне дарението, ще стана 2 часа вече, да. Окей. Нека, който ме уважава мене, Златко, Капети и Банти, Зоро, да заповедат утре вечерта в Махалата. Продължение имаме на сватбата на моите дъщеря, къде си? Нешан. Окей, да. Мустафа и Мичекова Бържин. Така. Дай малко ред на мене, Златко! 200 лева български пари от името на Златко и негото семейство.
и умолява утре от 6 без 10 горе в Махалата, който обича, нека да заповяда. Ни шанса прави. Нека да почне даряването. 200 лева от Сабри и от Тайшето. Ало. Ало, младоженика. А, кой ще? Той ли младоженика? Вече тук жената го манва, да се знае. Да. И така, ако има някой, който бърза, сега да дойде да не прекъсва нещата. Айде, колеги! Айде, оркестъра с всички гости! Ай, девятка! Продължава кючета. Hey,
500 и продължаваме напред. Айде! Айде! Български! Yes. И продължава дядото! Най-старата мечка, 124-ката! Дядото започва като начало с 50 евро! И дядото, общо 2500 лева. Нека да бъдат живи и здрави. И така. И така, Войчето. Ако обичам камериста. Бабурханага на пион. Окей. Моите съгрозвания. Значи брата на Лилито подарява 500 евро зелени гущери. Поздравявам младото семейство, като ви пожелавам много любов, щастие, здраве, късмет и деца, колкото оркестъра. Нека да бъдат живи и здрави. Айде, колеги. Палада. Блуз, колеги. Фадиес. От старата флашка. Айде. Много специално за Чичето. Уште Chame a vela E brosas de mosto que a nena Uste el romaleno Dicne
Kiss me, amen. E brusa stimos duke panena. Волдер, 200 лева. Живи, здрави. Благодарим на оркестъра. От Чичото 500 евро, нека да е жив и здрав. И от Волдера 200 лева, нека да е жив и здрав и той. Продължаваме напред. Следващия кой е? Метин, тук ли си? Навънка пушат. Един, колеги, един хубав кючек. От Демрата. 200 лева. Яма! От Али. 200 лева. А кеджина баба да не ева. Умоляваме Метин Чакаров. Ако обича на дансинга, оркестъра нещо за посрещане. Вашето внимание пристига господин Метин Чакаров. Добре дошъл. И така, от името на Метин иска да поздрави младото семейство с най-хубавата талава от оркестъра. Thank you.
специално поздрав за Метин, лично и категорично, Чакаруп! Благодарим на оркестъра! Метин. И така. Ектоле пендария. Ще даваме, бабата? Ще даваме. И така. От Метин и негото семейство подаряват на най-красивата булка. 6000 грама злато. Аплодисменти! Момчетата не са богати, имат богати души. Да. Чакам. И продължаваме напред. Охо. Джамотрески. Подаряват една златна гривна. Версаче. 6000 грама. Без да одите на заложното. После. Метин. Какво да бъде злато? Най-хубавото албанско. За Метин, колеги, вкарвайте вътре история. Ай! Започва като начало с 200. Номер 900. 1000 отмети ни неговото семейство, 1000 лева, 6000 грама ланец и 6000 грама гривна. Най-хубавото парче. Хайде, тъни! Thank you.
батълете. Един хубав ключек. Айде. Дали? Шакранне малко. Ако обича сватовете, един хубав кючек, кючек деветка. Айди! Ха-ха! Чека, чурало, айде. Чурало да се. Опа. Яша! Само вербали. Аде продължаваме една талава. Оригинално. Yes, sir.
И така, продължаваме напред. И така, дядото на булката подарява 500 лева. Заповядай. Дядо, какво да бъде? Кючека Чарало. Хайде, Чара! Айде, колеги, с одиес. Сонце кера брана румане, ленеги лапа. Е, чакаресе! Шесте момчета и за двете момичета Езоралей. Да видя всички ръцете горе и горе и горе. Да видя всички ръцете горе, горе, горе. Да видя всички ръцете горе и горе и горе. Да видя всички ръцете горе, горе. Дядо Чеват!
продължаваме от името на Емо. Емо, София фабрика, 300 лева с песента Фабрика на... Айде! Айде, колеги, Фабрика на... Айде, Брухан! Айде! Айде, деветка! Си! Деветка! Фабрика на... От името на Айдън 500 лева и от Емо 300! Директни ни фабрика на Джамлану Айдън Яка Джамлану Айдън Яка Джамлану Атик Зану Узателини Узателини Дулиенини Атик Зану Миша, фамилия Чакаров и на дансинга. Байрам да завояда на тепиха. За оркестъра няма ли? Сега и за оркестъра ще имам. Абарова! И келема да бе, келема да бе, басанка на бе, и ати ага, и патрона. За оркестъра! Папи на купуно дол дур дур. Ахмади си яму дол дур дур. Будава си яму ой дур дур. Ахмади си яму дол дур дур. Будава си яму ой дур дур. Четиристоти. Папи на купуно дол дур дур. Колеги, значи, един хубав алай, за да може Кобака да притеснява момчето. Да не се стиска. Отпусни се. Продължаваме!
От дядото 500 лева да е жив и здрав.